дупка до дупка в различни квартали, хората се оплакват, че си са струшили автомобилите си. Някои дори вече събират подписка с искане да бъдат асфалтирани между блоковите им пространства и улиците и заплашват да не платят данъците си към общината. В окаяно състояние са десетки улици в Видин, улица Княз Дондуков, улица Поп Русинова имаме сигнали, в квартал Геомилев имаме сигнали, в Крум Бъчваров също имаме сигнали. Вижте сега в следващите минути една компилация от снимките и видеята, които ни изпратихте вие всъщност, нашите зрители. Община Видин след наше запитване и то гласи следното. На този етап все още, чета ви го дословно на почтата на предаването, на този етап все още не може да се каже дали и кога ще има асфалтиране на междублокови пространства и улици във Видин. Те първа комисия ще започне оглед на терен. Комисията трябва да състави списък с най-лошите улици и междублокови пространства в града. Тя ще се съобрази и с мненията на живеещите в тези места, съобщиха от пресцентъра за нас от община Видин. Изготвения списък ще бъде внесен в Общински съвет Видин и ако местните депутати решат да гласуват положително, общината може да започне асфалтиране. Цялата процедура, зависеща от община Видин, ще приключи до края на април, допълват от местната администрация. Друг е въпросът как и кога ще бъде гласувано от местния парламент. Така че продължаваме да следим кога и как и дали изобщо ще бъдат асфалтирани улици. А междувременно вие можете да ни изпращате сигнали, да снимки, видеа, дори да ни каните на вашите места, за да бъдем вашия съпорт за разрешаване на проблемите.